Здравейте! Днес ще направим един епизод на Майнкрафт. Той ще ни е първия епизод. Така, тук ще пуснах Generate. Събираме първото дърво. Много е важно за първа вечер. Принципно 8 дърво. Според зависи. Да обработим дървото. Да изберем едно подходящо място, където ще е удобно да се пренощува. Прасето за храна ще го използваме. Даже две. Даже три. Четири видях до тук. Сега, за да не ги видите с ръка, е много по-лесен начин има, като направим крафтинг тейбъла. Да си направим меч. Първо да си направим пръчки, които се правят по този начин. Предполагам, че всички знаят. Ето виждате ли колко по-бързо ги убиваме прасетата. Да си вземем нашия крафтинг тейбъл. Само секунда. Така, извинявам се за паузата. Така, добре ли? Да. Така, извинявам се за паузата. Забрали сме пържолките. Отиваме първо да проверим за такова, за кол, за въглища, демек. Предполагам, че тук ще стане да намерим. В момента търсим само въглища и не трябва за сега нищо друго. По принцип не трябваше такова. В принцип в тази дупка може да преспим тази вечер, защото скоро ще се стъмни. Трябва да се намерим овце. Я да видим, тук може да има въглища. О, много е дълбоко. Не смятам да предприемам за сега. Ого, айрон. Сега ще го вземем. Само да си направим кирка. Трябва да си направим стоун кирка. За да вземем айрона. По принцип кирките са дървена, айрон, голд и диаманти. И за сега от на нас айрон кирка няма да ни трябва. Ще ползваме тази кирка, обаче ще ни трябват въглища. Овце не виждам. По-добре е да изпечете месото, обаче нямам време. Много прасета, няма да ги убием за сега.
Е тук. Нямам лопата. Не съм забелязал. Нека да е столна лопата. Трябва да съберем малко от това. Така. Чакал. По-нататък може да го използваме. За сега не ни трябва. Просто ще го махна. С тази наша столна лопата. Да си направим една печка. Трябва 2,8 стол за една печка. Да махнем чакъл от тук. Да сложим айрана. Да се изпече. Принципно се пече от кол. Т.е. демек от въглища. Обаче нямам въглища в себе си. И до сега не съм намерил. Затова ще ползваме дървото. Да влезем в нашето убежище, така да го наречем. Да видим. Така. Да си направим един чест. Даже два. Не, по-добре само един. Да е само един. Тоест единичен. Ако решите, можете и двоен да направите. Но за сега не ви трябва. Двоен чест. Тук мога да сложа моите работи, които за момента не ми трябват. Обаче първо ще изпека пържолите. Така. Ето го айрана. Като го изпечете, така изглежда. Родите са пак голдън, дъма и такива. Кол. Тук има ендермен, по-добре да не слизаме. Добием 3 прасе. Ето така изглежда зомито. Гори в момента. На слънце зомито гори. Затова те нападат през нощта. Сега да отидем да изпечем това месо. От тиква. По-добре да я вземем. Тиквата не дава нищо по принцип. Дава стиква. Пуска пак тиквето. Тиквата осветява, обаче трябва да се направите. Не се сещам как беше точно. Ще ям. И така ще свърши този епизод.